малко да се вкараме в красивия режим. Чакай сега как ще стане. Ай, готово. Сега трябва да ги изпилим. Толкова ги срязах няма, трябва да ги изпилим. Ай, още малко. Малко се надебелява, то затова ми пречи. Сега. Татковци. Не си мислите, че е много лесно. Наистина е много трудно и болезнено. Обръщане, ставане на една майка. 3 кг са си 3 кг. Ако е повече, още по-зле. С десния крак имам малка опора. И си подпирам с възглавницата корема. Придържам го, защото ми тежи и ме боли. Вдигам таза. Като опора са ми краката и гърба малко. Втори път. Малко почивка. Вече възглавница не ми трябва. Сега обръщаме пак бавно. Всяко движение трябва да е много бавно. На мен лично ми е удобно на дясната страна, защото дясната ми е по-силна. Пускам малко десния крак, за да нямам допълнителна тежест. С левия имам къмшичен удар, движение по-скоро, до толкова, че да мога да се подпра на лакет. Бавно, всичко правите бавно. И бавно ставате. Готово. Студио Оникстън. Нашата дива любов. Десинора и Тодор. Десинора Атанасова. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с Тодор Стоянов Младенов? Да! Тодор Стоянов Младенов. Съгласен ли сте да сключите граждански брак с Десинора Атанасова? Не чуме. Чакай, първо да си намерим краката. Гледай сега, ти имаш... Ама я отпусни си го. Виж, по-големи баджаци имаш от моите. Отпусни. Ето, Я. по-голям баджак. Не е верно. Злати, взела си ефела на тати. Ще ти дам аз на тебе. Малко имаме проблеми с комарите тук.